скъпи почитатели на нашия любим отбор, за мен е истинско щастие да представим тази нова касета с сини шампиони номер 2. Дано да успеем цифрата след сини шампиони да нарасне и до циферно число. Радостта, както нашата, предполагам и вашата, е голяма, защото тази шампионска титла съпадна с големите празници и честването на 80 годишни от основанието на нашия клуб. През целия сезон момчета показаха пълната хегемония, която има нашия отбор в българското първенство, и за голяма радост на милионите привърженици и новото си лице в международните срещи. Показахме, че стъпваме здраво на краката си и вървим по правилния път към европейските върхове. Надявам се до година по това време да може да се гледаме и да се радваме с сини шампиони номер 3. Благодаря от все сърце от името на футболистите, на ръководството, за всичко, което вие също направихте за нас. Мисля, че не било много лесно. Най-вече съм изпитвал някакъв респект, уважение към класата, към възможностите, към традициите на Левски. Знаех, че всичко това изисква риск. Естествено, с всичките му така проблеми, които можеше да създаде един тренерски път, промяната на обстановката, промяната на атмосферата, изискванията на един така отбор с много голема класа в българския футбол и с присъствието си, една голема отговорност, която неминуемо трябваше да реши до голяма степен въпросите през този шампионат, който ни предстоеше да изиграеме.
Естествено, това не ни е дало и по принцип бях далеч от мисълта, че можем да създадем една обстановка на прекалено спокойствие и увереност. Напротив, поддържахме стимулите, поддържахме настроението, напрежението в отбора, за да се стигне до така това масирано предимство в края на шампионата, където с 17 точки успяхме да завоюваме и титлата.